Десетки хора се качиха на колело в знак на подкрепа към хората с хемофилия. По информация на Българската асоциация по хемофилия, засегнатите от болестта са 700 души у нас, от които 120 деца. Целта на кампанията е по-голяма информираност за това какво точно представлява болестта. Хемофилия е рядко заболяване. Най-общо казано, то представлява липса на фактор 8 или 9 в кръвта, който се грижи за кръвосъсирването на кръвта. Тоест, при тези хора, при всеки малък удар или травма, те имат много по-силен кръвоизлив, отколкото аз или вие. Кампанията има за цел да покаже на обществото, че болните от хемофилия не са различни от нас и не трябва да бъдат изолирани. Идеята за велопоход не е случайна. Колоезденето и плуването са сред двата спорта, които са най-препоръчителни за хората с хемофилия. Колоездачите тръгнаха от НДК, след което преминаха по централните улици на града, а крайната им точка бе Южният парк. Вчера чух, че ще има велопоход, така да се разяснат какво представлява хемофилията. Аз знам какво представлява, не съм болен, но общо взето знам, защото родителите ми бяха лекари. Поддържам, нали, да се пропагандира хората да бъдат запознати, че нищо не е опасно. Мисля, че това е едно заболяване, което си струва да бъдат подкрепени хората. Още повечето болни са деца и са в такава младежка възраст. А пък и освен това ми харесва да карам колело. Голяма част, може би, не познават тази болест, а тя е сериозна и засяга голяма част от населението. Така че мисля, че е важно хората да бъдат информирани. Мотото на кампанията е заедно. Заедно в подкрепа на хората с хемофилия.